Здравейте, хора! Здравейте! Здравейте, хора! Ние отново ще снимаме на Need for Speed. Оправихме проблема с Мисля, че звука. сме оправили звука, дано сме спели. Да. И сега ще видим как ще намалихме звука на играта от настройките, защото разбрахме, че ако намаляме звука на играта от компютъра, ще се намали само игра. това, ние как го чуваме, но не как излиза на клипа. И не се чуваме така, как го И говорим. затова от самата игра спираме звука. Да, само за на да играта. не го спираме, просто го намаляме. Трябва сега да се чуваме добре. Примерно, Тук ще видим как. ако не стане, ще го намаляме. Ще го спрем направо. А ние или ще го намалим много. Това най-би. Дали? Нека видим. Аре, карай като. Гледаме се. Играта е на ултра настройка, така че трябва да се спокойно. Ако държите на пълния звук, ще този. Добре, ето. Да почне. Трябва да се обърнем насам. Айде ще почне. 3. Едно. Вижте. Това е четвърто. Защото те бяха трудни. Да, трябва да. Ако ви харесва да играем с приятели, аз в принцип няма да мога да науча да играя, само пред вакансите ще мога с приятели да имам. Но това ще може би поне 2 пъти в месец. Мога да играем с приятели и да говорим. Играя основно аз, така че другите ми приятели са с коментатори. Какво става сега? Как ще дам проиграш, което правих? И може да се появят и други хора, мои приятели. Да играем с тях и да говорим. Да говорят. Сори. Против пак. Не бързо да минават. Сори пак. Сега е по-бързо. Но се чуваме. В момента дори не трябва да играе на Clash of Clans, ако някой иска да играе с нас. Ние сме в клана България. Да, можете да пеете. Да, да играйте по-това. Няма. Ще не приемем. Ако искате,
може някой ден да построиш камп. Не знам. Ако има много гледания, може да Ако може да напишете долу в коментар. Първо сме колата направо излетя. Виж катастрофа. Колата направо излетя. Да. Сега ще ми бягам. Опа. Но човек, кога ще изкараш просто? Не знам. Просто играта не може да играе, а не мога кара към. Бяха на полицията. Там трябва да има приятел. Обаче ми някакъв стълб с лампа. Стигнахме до... Да, бъде. Полицията тъкмо минаваше. Не успя да ми види. Но тази игра се сещам за един вид. Куче Вълче си купил нов мотор. Карал заел, дигнал 100, казал. Заел напикали се? Не. Дигнал 200. Заел напикали се? Не. Дигнал 300. Заел напикали се? Да. После Зайка си купил нов мотор. Вълчо, дигнал 100, Вълчо напикали се? Не. Дигнал 200, Вълчо напикали се? Не. Дигнал 300, Вълчо напикали се? Да. И Зайка е казал. А сега ще се населиш, защото не знам къде е спирачката. Това беше един вид с приятеля ми. И сега ще си купим от тези неща, защото искат Какво е? да имаме някакви EMP-та и радни глупости. Текст. Да, за да си купим Чистачки. ексти като Ти чистачки. имаш ли чистачки? Като не е чистачка. Да купим ли турбо? Да, Не, то трябва да имаме Нитро. някакво, не Нитро е знам. по-яко. Купим такова. Ходител. Охладител. Ходител за тяло. Кой? Мапи гараж. Така. Проче много мъче. Ето почваме. Сега трябва 5 човека, 5 състезателя да ги ударим с тези глупости, за да се им много такова. Какво да ги ударим? Тези неща, не знам как се точно. Купих Да някакви. мога да ти помогна да спечели. Не, аз трябва да почна да случвам. Газ, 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 газ. Вие за плети. Газ, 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 газ. Ой, газа на Джак. Добре, той ходи към се. Кара към се. Като виждам минава някакъв самолет. Те пада. Селски шопа. Как да че? Селски победа. Да вижда да има още малко. Още стане. Малко бърно. Има миля, някакви гони. Малко блъм. Колко ти е? Аз ще дам. Добре, почва състезание, полицията да направи хотен дрифт. Това е много хубаво нещо. Само Това да е хубавото на полицията. Ще фали в началото на състезанието. Полицията отзад. Иска само да ни хване, да ни даде глоба. Да, бе, с контрол, пистол не стрелям, само да не пусна главата от тунела. Трябва да Да, 35 км в час, ти с колко караш? 104.
50. Ето Трябва това да са... внимаваш. Това е знаци. Така от 200. Стой. 200. 200. Каже, всяка един на 200. Мале, това как го... То много гадно го И пуска. втори марк. Да, втория. Това вече е първо, второ. Първия. Миналия много гадно го пуска. Ме блъсна го и той се блъсна челно в една кола. То не може да прави на кой. Първи. Марк, Сара, Но сега ще намаля, защото искам да ме направя жив. А стига си, че ми оставени. Ако някой тръгне към София, как се време? И 10 сред. Аз виждате, ние минахме... Ти умеш. Ние минахме... Векия път, пак минахме. Шейден път. О, тя ще скъпи новата кола, като минахме това. Мога даже да се махам. Сега трябва задължително стигнем до мястото на Хайдан. Окръщи, бе! Няма пряко... Знаме, че... Губим парите, пък колата не е направена. Но това е улицата в момента, но ще стане. Като я купим... И най-после можем да си купим новата кола, която е от филмът на Ник Спид. Ще им сега да не можем, нали? Като трябва да ни пари. Разни Крис, да, ето е колата. Ще ви покажем интрото. Каква музичка? Кой е 100 милиони? Да. Милиони и колко е криминал, нали? Такова филма. Не казаха във филма. Да. 3 милиона. Добре, нека я купим. Добре, ще наве, ще видим. Сега ще я модифицираме и смятаме до тук да приключим с... Да, и по-късно ще дам да клип с това бебче. Можем да се я боядисаме както искаме, но така не кефи. Можем само джантите ще искаме. Да, джанче. Е така. Е така. Това са яки. Да. Ще пак отидем така. Та... Чао от нас. Не, всъщност... Чакайте да видите как ще я модифицираме и тогава ще... Джак. Сега ще сложим броня. Броничка. Я. Виждате, това става бронирана кола. От филма. Готова е. Следващата кола. И така, Това беше за чао нас. хора, в следващия клип ще видите как колата е в действие. Чао!